X, пише XXX. Пламката, главна бъга, 36 лев. Добре, просто като ми прати ти, аз ще му прата. Улт! Аз пък не мога да възпитействам. О, боже, квадрикъл! Ей, добре, че бях аз да го фидна в началото. Пента, давай, пента назад, пента. То пък квадра ли направил е? Ама аз го фиднах в началото. Пента да го шоу! И няма пента. И няма пентакил. Ето аз си го стеха, матоняш. Ладно, тебе, на тоя, знаеш как се е кръстил? Гогата 961 на Гогата 961 се е кръстил. Това почи Гогата 961. Гоша на детска побяга. Гледам те, бе. Дай, Гошо, обръщай! Обръщай! Ила насам! Вил, да си взеш тези картинки, бе. Откъде си взехте те? Аз искам такива картинки, бе. Quadra please, Гошо. Пента, Гошо, моля. Гошо, пента please, Гошо. Да, Гош, знаеш ли какво си написал, който иска 2800 ръпа на ниво да си напише пасове. Давай, дякуем. Ето умря. Опа, обръщай се, ще умреш, обръщай се. Който иска 3000 ръпа на League of Legends да пише. Що не добавите плана в дискусия, бе? Кажете ми защо не добавите плана в дискусия. Ще му каже да го намали пък. Мале пентика, само че не съм такъв чап. Ти кой играеш, бе, Айхан? Айхан, ти що не ми излизаш, че играеш? Защото аз съм от гладиатор. Който гладиатор? От на Печо ли, бе? Какъв Печо, бе? Айм къса пента. Ма ти кой играеш, Айхан? Мидале. Ма то гладиатор, бе. Гладиатора 2004 ли, бе? Той е на... Как там пише? Лучо. Да. Аз против покана на Лучо. Айхан! Айхан, то
Лъчо от вашия клас ли е? Ага. Велкос. Защо Велкос е от 6300? Велкос. Къде го желая, любимо е? Той е Печо смятал да си взима еко. Печо. Искал да си взима еко. Знаеш колко ми е чудното, Айхан? Какво? Как така? Той колко чемпа са измислили имена. Акали е намалено 3150. Намалено. Тя си е 3150. Колко? Тя си е 3000. 203 ли? Тя си е 3000. Той излиза с 50% намаление. Това не е вярно. Хедхънтер Акали е много яка. И също Силвер Панк Акали също е яка. Нурс Акали също е яка. Мале, къснаха ти пентата. Къде си това? Къде си това? Къде беше до вчера? Питам те къде беше до вчера. Аз ще да ходим на втория чемпион от 6300. Ти нали си взела е? Ма втория кой ще ми е? Това са се вземали някой за митлено. От 6300. Да се вземали някой за митлено от 6300 е. Назад. Аз предлагам или Еко, Ясо и Зет за митлен. Пентата! За митлен! Или Фис да се взема ли Фисо е? На Гошо му къснах пентакила. Знаеш колко струва? Знаеш колко струва скина на Фис, той е последния, котото, че ял Фис, който знаеш колко струва, е? Знаеш колко струва? И на спона ще го взема, баба. Да се взема ли Фис за митлено, е? Не. Етапа е за митлен. По-добре не си го купува, не е за тебе. Кой да си купя за митлен, ми кажи? Заложи за митление. Ако се наложи да играя митлен. Кажи ми, кой да си взема? Да си взема ли рай? Той 450.